Fuck me. Че... Това ще Спайдър ме уби. Благодаря, Спайдър. Пред къщата има такива сме, между другото. Знаеш какво? Какво? Нещо. Това има точно откъдето почнахме. Ха. Ама имаш да ме телепортираш. Отдолу има зомбита, между другото, убий ги. Аз махам тук. Аз се бързите, брат. Идват още, между другото. Малко зомби. Идва с луда вече. Ти се беже. Иди малко е. Къде си? Абе, къде си, момче? Ето. Бе. Аз ще взема с скелета. Не точен, ха. Убил. Ай, направи врата за къщата и я виж яко ли се получи според тебе. Според тебе яко ли се получи? Знаеш ли ще на яка вратата? И тука. Не, тук иска да стои той. Ще да вниша. Той прави врата. Сложи ли врата, бе? Да. Браво, според тебе яко ли се получи къщата? Много. Малка, ама яка. Да. Сега ще оправим пода. Окей. Айде скъпо. Не, от дърво дай долу лакифи. Дърво прави. Аз ще слагам. Имам по-добра идея, дръпи са. Чето няма ли... Има брат за... Какво ще замасна? Ами, сега виж какво съм замислил да правя, а? Какво искаш да масна? Чакай. Нищо не махай, аз ще оправя пода. На рейтите им ще го направя, ако ще се получи според мене. Ето тук. Добре, чакай. Тук. И тук. И тук. Тук не дей да ги слагаш. Нищо. Но вече 3 айрон, брат. И тук. Айрон сега ми выходи, брат. Как е? Добре, обаче е тук по честа. Да, знам. Ето. О, яка, а? А пузохме само под вратата. Махам вратата, слагаш го и... Давай, бързо. Тук става гадно, човек. Бати. О, бахтяк се къща, човек. Какъв е този дърт тук, бе? Да ми дойде някой скелетон. Че ми звъни телефона, чай. Аз ще правя пауза. Тук съм, извинявам за това, което се случи, просто ми се обадиха. Сега отиваме да намерим санд. Ето аз намерих санд вече. Чай, сега ще се отървим един крипър, просто като мъже. Гърми, мой човек. Ги изхваташ, ще не гърмиш. ОМГ. Stone Sand. Не думай, брат. Поражия се драма. Аз съм до къщи. Хора, извинявам се, ще спре епизода, искам да му кажа нещо. Тук са хора. Сложих там гласа. Ето го. И мисля това да е за епизода.
Може си се снимай, сега да продължим да се развиваме, обаче не се снимаш, че просто става прекалено дълго, никой нямаше да го гледа, ама давай. Така е. И мисля да свършва епизода. Аз бях Voltex Doma и играхме с Градус BG. И... Ай, чао. Пичове, абонирайте се, дайте лайк на клипа. И кажете на други свои приятели да се абонират за мен. И до скоро!